Стадионът в Благоевград ще остане общинска собственост, категорично заяви кандидатът за кмет от Демократичен алианс Радослав Тасков на среща с феновете на ФК Пирин ООД Благоевград. В програмата за управление на Радослав Тасков е залегнало и развитието на спорта, в това число и инвестиции за стадион Христо Ботев. Никой досега не споменава за специалните изисквания на УЕФА по отношение размерите на футболния терен, които трябва да бъдат реализирани до 2011 година, каза пред феновете Тасков. Част от тези изисквания са 2/3 от седящите места да бъдат покрити. Феновете на автентичния Пирин, както се самоопределят те, изразиха острото си възмущение от управителя на стадиона Димитър Керемечиев, който е в пенсионна възраст и според тях почти е успял да съсипе тревната площ и инфраструктурата на стадиона. Радослав Тасков предвижда за развитието на спорта и финансови субсидии за всички спортни клубове, регистрирани в община Благоевград, както и подпомагане за участие в състезания. Освен на тема спорт, феновете разговаряха с кандидата за кмет и по други наболели проблеми в общината, обединени около необходимостта за промяна. Промяна, която се чете в програмата под кметска бюлетина номер 7 и подкрепена от листата съветници от Граждански съвет за Благоевград номер 22.